Извинявай просто. Така. Извинявай, просто това въпрос малко ми така предизвикаме да се смея. Така, ами тъй като съм много наперена и обичам да се правя на много наперена и се мисля за такава, знаеш, ще ти дам един наперен съвет. Виж какво, махни си тикчето, анонимен въпрос, или поне ако нямаш аз кефем, кажи кой си и да се разберем защо съм такава. А не анонимно, защото анонимно знаеш, че няма до никъде да стигнеш. Защо съм си мислила за толкова готина? Ами виж сега, наперените хора са готини. Мислят се за готини. Ето, отговорих ти на хубавия, свястен и просто уникално разбираем въпрос.